И така, втората част от нашето включване на живо от къщата на Марянчето. Аз идвам последни с Йоана и с Аджи. Ето можете да погледнете, всички са застанали за снимка. С кого? Елито го няма. Жаки и Слави. Жакито няма да. Ема аз не съм им позволила след мен да ходят при гранчаря. Казах му, че повече хора няма да има. Както и де. Айде застанете, Йосиф, застани някъде до тях. В този край да може Дамян да е в този като момчето. Така, айде Гери, какво ще правите? И ти при какво репортажа? Ние обичаме Спарухово, нека всички да кажем. Чакайте, че ще снимам. Аз записвам с камера. Хайде. Готови ли сте? Айде, ние обичаме. Кажите 3-4. 3-4. Ние обичаме Спарухово! И така, ето виждате колко интересни случки се